Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще бъде слънчево, максималните температури ще останат между 14 и 19 градуса, в София около 14. Ще продължи да духа слаб до умерен вятър от юг-юго-запад. В планините също ще преобладава слънчево време, но за пореден ден ще остане много ветровито, ще духа умерен временно силен юго-западен вятър. Температурите там ще се задържат без съществена промяна и максималните по високите върхове ще са между 2 и 5 градуса. Слънчево ще бъде времето и в сряда, и в четвъртък, когато температурите ще се понижат с 3-4 градуса, минималните ще са около 0, а максималните ще достигнат до около 10-15 градуса. По-често значителна ще бъде облачността в петък и в събота, в равнината част от страната пък ще бъде мъгливо или с ниска облачност. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!